Здравейте, приятели! Днес ще видите хубави моменти или сега ще гледате хубави игри, може би. Не знам как ще се справим с игрите в сделка или не. Сега малко повече играя тази игра, защото си пробвам късмета какъв, не знанията, както преди трябва да е в Стани богат. Но и до там ще стигнем, но кога ще стигнем точно до Стани богат, един Господ, както му викаме, един Господ знае. Може да бъде скоро, може да не бъде скоро, и не знаем все още, но когато тогава, от последния път бяхме с малко пари, не знам точно колко бяха, измина са силно 2 седмици от последното игране на сделка или не. Но има нещо, което трябва да ви кажа, че през последния клип, който беше преди 2 седмици, от тогава нататъка и почти всеки ден играя. Но обаче не забравям да дигам ето това тук, ето това да гледам, да отварям и така. Не го забравям, просто не знам кога някой път ще мога или ще го забравя или твърде късно ще бъде, но мога да кажа само едно, че за благодарение на ето тези неща, където това тук цъкам тук и тук и малко с повече игране, вече съм имам пари, но не малко над половин милион. Малко над 500 милиона. И в момента парите са ми 652 милиона и съм на Монарк, т.е. високото ниво, сега което е. Стигнал съм до Дубай, много пъти извървях. Както можем да видим, макс пари, които можем да вземем са 300. И сега имам без пари да направя нещо и да спечеля някакви пари. Трябва, по принцип, когато нямам това тикетче, което е Admin 1 или един път безплатно, да играя. Следващия път, като играя, трябва да взема пари над 24 милиона. Тоест, примерно, трябва да станат 49 милиона, примерно, или 50 милиона, че да имам хубава печалба. Но нека сега да видим какво действително ще спечелям. От 652 милиона 658 998 долара ще видим след тази игра на колко пари ще бъдем. Още като отключих Дубай и повечето пъти аз стигах по-точно, една секунда, стигах до максималните пари, които са и които могат да бъдат. Това са точно 300. И те бяха винаги в кутия номер 17 2 игри. Сега не знам дали ще са тук, но аз бих заложил на кутия номер 15, защото в кутия номер 15 някой път също са били 300 милиона там. И започваме с първите 7 кутии, които са важни, много важни. Следващото, и разбира се и след първата оферта на банката, също другите пари, също разбира се, другите кутии са много важни. Ако запазим 300 милиона почти до край, ще вземем хубави пари. Нека да се забавяме с отваряне на кутии, сега сме говорили. И първата кутия, която бих отворил, е кутия номер 18. Добре, че ни даде малка сумичка, започваме стабилно, започваме, както му се века, мъжки. След това има кутии, които много ме дразнят. Това са 3.
от 1 до 7, защото някой път точно там са падат най-високите суми. И сега ще го разнищим този случай, като отворим и от 19 до 26 кутия. Произвол, може би 25 ще отворя. Но по-добре да видим 24 какво има. Добре, мислех си, че ще е по-зле, мислех, че ще е от 30 милиона надолу, но за сега няма. Също така някой път кутия номер 10. Сега кутия номер 11, защото и тя някой път води до лош късмет, но сега не. Тръгвам се от тези часа, които до сега са имали високи суми и ще продължавам така, като се обзалагам, че наистина ще има. Ето, седмицата, тъмън ще да ви кажа, че седмицата също дава лоши суми и наистина бях прав. Сега за последна кутия е много важно какво ще отворим и аз предпочитам да отворя кутия номер 21 и да е в лявата графа. Добре, не е в лявата графа, но 225 милиона си отиват. Казваме им чао. Това е. Но 300 милиона още са в играта. Няма основание да ми дава 10 милиона, като предположение, че има висока сума и няма да го приема, разбира се. Сега за 225. Не. В кутия номер 4 има сравнително такива суми. Пак ми дава пас. Но ако ми са паднат 300 милиона, няма връщане назад. Така че отварям кутия номер 17 да видим. Добре. 25 да видим. Добре. Кутия номер 5 да видим. Но лев. Добре. Кутия номер 22 какво има в нея? 30 милиона, добре. Кутия номер 14. 300 милиона. Ето сега ще направим смяна на кутиите, т.е. 300 милиона ще идат някъде другаде, но и няма са в кутия номер 14. А в кутия номер 14 в момента има 22 милиона. Не ми стигат по принцип нищо. Ако бях с пари, нямаше да съм на печалба, ми да загуба даже. Така че няма сделка. 4 кутии, трябва да бъдем много внимателни и кутия номер 2. Да видим. 300 милиона си уча, какво да направим? Не предполагах, че са в кутия номер 2, мислех, че са друга кутия, но ето, че 120 милиона си учадаха. Не мога да гадая къде има високи суми и къде няма. Просто не съм такъв. Ако спечелям 90 милиона, много съм, даже съм доста на печалба. Но ще видим как ще провървят нещата. Ако ги запазим до последно с 300 милиона, значи добре. Пак ще имам гордо печалба, което е 30 милиона. Само са 6 милиона. Но, какво да се прави? Няма сделка, разбира се. Дано да не ги отворим. Дано да не ги отворим. Точно взехме да ги отворим. Нищо, та ще е играта малко, която няма късмет. И са 30 милиона. Добре не са. Само да не съм на 15. Хубави оферти ме предлагаше, но няма. И сега последната кутия, която ще отворим преди следващата оферта на банка, това е номер 10, предлагам да няма 30 милиона. Че взе, че има 30 милиона. Въпросът е вече дали ще вземем 15 милиона или 3 милиона. Нека да видим в кутия номер 15 какво има. 3 милиона, в кутия номер 8 има 15 милиона. Това е. С 3 милиона сме с печалба, но това нищо не са, казвам ви. Нищо не са тези пари.
Имам 67 играни. Разбира се, че ще се пробвам пак. Няма да се отказвам. Дете първо това е началото. Няма да се предаваме, няма да казваме никога. Така нататък, може би след тази игра ще направим още една игра, но нека да видим какво ще е. Така, значи преди след като сменихме, бяха в кутия номер 2, тук бяха 225, така че предполагам да да има нещо хубаво. А сега ще започна с миналата кутия, която беше при мен и това беше кутия номер 15, нека да видим. 22, добре. Лошо е, че няма смяна на кутиите, т.е. да се избера някаква друга, но такава е. Сега ще изберам 21. Сега няма да ги карам както беше преди малко играта, защото нещо не ми се струва да повтарям едно и също. По-добре да е различно. Сега си отварям тези числа, които може да има ниски. И нищо. Да видим в кутия номер 2. Добре, че ни аз взех. Да видим 24. Добре. 17. Значи още няма да отварям 18, 8, 9, 19. Защото пред тях може да има високи суми. 13-ката, да видим какво има в нея. Добре. Не мога да кажа, че е зле. На 25. Пак е добре. 14. 90 милиона. Нищо. Кутия номер 6. Добре. Кутия номер 20. 225. Шанс. Какво така? Още няма. 23. 4. 22. И кутия номер 16. Добре. 37. Да, мога да ги приема. Пак горе-долу съм на печалба. И да, има сделка. Защото не знам какво имаш в кутия номер 17. Аз имах 120 милиона. Съжалявам хора, но не знам какво може да имам в това. Да, можех да имам в момента доста голяма печалба, но и 20 милиона са супер. Така че преценил съм, но не знаех какво може да ми се падне. Това е все пак игра. Правим последна игра, да видим там пък какъв ще ни е шанса. Обаче няма да е в Дубай, ами ще е в Кейптаун. Да видим дали ще вземем 200 милиона. И разбира се, имам без пари. Така. Тук е по-различно, защото нямаме 225 милиона или колко са там, а имаме 150 милиона, които дано да дойдат в нашата банка, както му се века. Както можем да видим, тук нашия водещ ни казва да вземем повече пари, колкото се може повече, да не се отказваме и да побеждаваме. Независимо какви ще бъдат нещата, как ще бъде всичко, но казва, че винаги ще има добри и усмихнати хора на този свят. Така че това не е първата или последната игра. То дали ще загубя, няма ли да загубя, няма проблем. Но нека сега да видим какво ще спечелим от тук. Аз бих започнал с кутия номер и по средата от 26 и 16. От 1 до 26, 16 горе-долу са пада по средата.
Кутия номер 26 отварям. Да видим какво има в нея. Добре. Кутия номер 1. 150 милиона веднага отворихме. Нищо. Кутия номер 25. Не ни тръгва на добре. Какво да се прави? Нищо. Кутия номер 20. Номер 12. Да видим коя е следващата, която ще бъде. Мисля да бъде номер 7. Ако спечелим 100 милиона. 23. No deal. That's the spirit. Time for the next round. 22. Excellent. 4. Значи тук са високи. Тук е ниски. Excellent. Ето. Excellent. Това ви казах. Excellent. Yep. Една висока. Deal or no deal? No deal. That's the spirit. Time for the Няма next приемам round. сделките. 19. Nice one. 8. 15. 10. Excellent. Лошо. Deal. No Няма. deal. That's the spirit. Time for the next round. 17. Nice one. 13. Nice one. И ето, сега са 6. Excellent. Deal or no deal? Съборим No до deal. последно. That's the spirit. 2. Time for the next round. Excellent. 11. 20. Deal. No deal. That's the spirit. Time for the Номер next round. 5. Nice one. Deal or no deal? No Няма. deal. That's the spirit. 9. And now the 60 милиона, 60. deal or no deal? Няма, разбира се. Final two cases. 60. Which one? 60 Choose. хиляди. Congratulations, you won. 60. Нещо не дава. Но той трябва да е над 15, да. Нищо. До тук ще бъде, приятели. 3 игри. Толкова ще бъде. Нищо. Право мога качвам клипа. Така че, да. Да ви не забравяйте да се абонирате за канала ми. Да го харесате, да поставите лайк бутона, ако искате споделяйте в социалните мрежи, каквото искате правете. Аз много не изисквам, искам да виждам, че има гледаемост. То дали няколко пъти ще се пуска клипа, примерно от тези абонати, които имам, и на клипа да пише 1000 и колко гледания, да, разбира се, или неабонирани хора ще има, или абонирани, които не са абонирани, или превъртане на клипа от начало, или гледане няколко пъти, няма значение, но пак виждам, че има гледаемост, така че това ме радва и когато имам свободно време, ще записвам клипове. Благодаря, че бяхте с мен и с вас ще се видим следващия път. Чао, чао!